Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с Starbucks и ще разгледаме актуалното състояние на акциите и към 17 февруари 2025 година Starbucks отчете силен ръст на приходите, достигайки 9,9 милиарда USD, което е увеличение с 8% на годишна база. Нетната печалба достигна 1,2 милиарда USD, а продажбите в същите магазини нараснаха с 6%. Към 17 февруари 2025 година акциите на Starbucks се търгуват на 112,55 USD, което представлява ръст от 0,14% за деня. В последната година цената варира между 89,50 и 115,3 долара. Средната целева цена според анализаторите е 120 долара. Краткосрочно, 3-6 месеца очаква се цената да остане в диапазона 110-120 долара. Дългосрочно, до края на 2025 година Starbucks може да достигне 125 долара, благодарение на глобалната експанзия и ръста на дигиталните продажби. Starbucks продължава да бъде лидер в сектора с успешна дигитализация и разрастване на бизнеса. Анализаторите препоръчват акцията като добра дългосрочна инвестиция. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да го споделите с приятели.